Опа, добър вечер, приятели! Ексклузивно видео! Ха-ха-ха! Както се вика. Ето как седат нещата сега, пичове. Седа си, аз цъкам си дотичка, е така, някакво лежерно ми е готино. Последна дотичка преди лягане, при което едно момче ми пише: братле, на 17 има някакъв турнир български по дота. Викам, екстра, дай да видим какви наградки има това, онова, да разгледаме евента. Оказва се, че освен че информацията по евента е оскъдна, което не е толкова важно, това, което силно ми направи впечатление, чак ме форсна да направя видео в 1:39 сутринта е следното, пичай. Следното. Влезнах аз в таба награди, при което се натъкнах на ето тази любопитна картинка. Някой от победителите силно ще се зарадва и на едно от първите бла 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 бла. Как така някой от победителите? Демек, победителите по дота или победителите в целия турнир, независимо как, ще теглят чоп или ще мятат стотинка, така ли? Добре, намерили сте спонсор, намерили сте това онова, ама това ли беше най-идеално идейното бе, пичаги? Сериозно. Някой от победителите, какво? Там ще отидат сигурно най-добрите играчи на България, ще трайхардват с идеята да вземат баси якото, модерно, турбо яко, ново нещо, при което ще им кажат: еми, пичаги, сега кой от вас ще го вземе, зависи само от вас. Камък, ножица, хартия във ъгъла. Стига. Това е всичко, което исках да ви кажа. Една-две минутки, спокойно, тихо, кротко, GG. Благодаря, че го изгледахте. Ако познавате организаторите, дайте им го, моля ви. Дайте им го. Това беше от мене. До скоро. До скоро виждане. Хе-хе-хе-хе.